Здравейте, хора! Започваме това видео. Знам, че много прибързвам, но първо, сега можете да видите игрите, на които ще правим видеа. Можете ли да познаете в коя ще влезем днес? Не, Brawl Stars, Roblox е. Защо Roblox? Да ви покажа базата ми в стил Brainrot. Предполагам, много вас си играят. Даже да не кажа всеки. И да, сега влизаме тук вътре. Най-вероятно, не казвам, че ще има, но може да има и видео тази събота от админ Билса в стил Brainrot. Влизам в сървърите. Къде е моя? Ето го. И влизаме вътре. Сега ще ви покажа Brainrot-ите ми. И общо взето ще бъде това видеото. Не знам защо. И да. Да, сега много се обяснявам, но така, влизаме вътре. И се бъгна. Да, това е нещо. Може би ще сложа нещо тук, за да се опитам да го оправя, но се тая. Така. Днес може би ще кача 2 видеа, не съм сигурен. Днеска кой сме нещо. Се тая, но днеска може би ще кача 2 видеа. Да не успея. Така, влизаме вътре в... Оле, загубих си мисълта. В сървъра. В играта сървъра. Естествено. Добре, така ще ви покажа явно. Сега съжалявам, просто нещо стана. Имам скъл, който е Brainrot God, и имам Rainbow мутация на него. Имам Лавака с турнита, Secret с Rainbow мутация. Имам... Дори няма се опитвам да го чета, и Нянг. Имам... И теб няма се опитвам да чета, и него. Имам и Сахур. Така, това са ми Brainrot-ите. Пак се извинявам, че е така. Не знам защо така стана, но ето ми го яве тарчето. Да, това ми бяха Brainrot. И да, това е видеото. Ако ви е харесало, не забравяйте да оставите лайк бутона и да се абонирате за канала, разбира се. И това беше от мен. Чао!